Определено не всеки човек става за трейдър и това се доказа днес с един от моите ученици. Нека разгледаме последните 10 дни, в които аз лично качвам анализи в групата си и да видим резултатите от тях. Като аз не обичам да давам сигнали, но в подкрепа на всички мои ученици им качвам такива идеи. Тази идея, която съм качил, 1:6 win. Следващата сделка, която им качвам, е вчера на Bitcoin Break Retest. Тази сделка отново виждаме тук, че прави win 1:3. И днес сме 31-ви, при което аз в Discord им правя този анализ на златото и им качвам тази моя идея. Това е моя виждане. За съжаление, тази идея удря стопани с много малко, при което в момента очаквам въпреки това идеята да се осъществи. Но какъв е замисъл на това нещо? Ние вече имаме последните 10 дни, имаме 1:6 и 1:3. Ние имаме 9% печалба. И днес тази сделка ни носи само 1% загуба. Ние пак сме на 8% печалба. Искам да ви кажа, ако търгувате с $100, вие сте на $800 профит, въпреки загубата си от днес. Това са, ако търгувате с фъндите така от $1000 на сделка, $8000 профит. И с цялото ми уважение към този мой ученик, той днес избухна в ярост, в гняв, почна да обвинява всичко, почна да обвинява моята стратегия, почна да обвинява мен. Аз реално в последните 10 дни съм ти дал готови мои идеи, ти си направил с $100, ако търгуваш си направил $800, днес си загубил само $100 и аз съм крив. Съответно, това не е мой проблем. Ти не спазваш основни правила, които аз уча хората. Ти не си подходящ за трейдър. Трейдъра трябва да спазва правила. А ако не ги спазваш, отивай да работиш работа 8 до 5. Аз съм си свършил работата, групата е доволна, всеки ден получавам добри отзиви, стратегията е една от най-добрите. Не знам, аз на по-добра стратегия не съм попадал, днес нямаше да пускам сделки, защото вчерашните ми две, които съм удариха take profit, но си изпълних таргета за седмицата, но просто не се сдържах. Това е от днес, кучетата си лаят, кервана си върви. Благодаря, Ванко. Ето я и идеята. Всеки ден от различни ученици ми пращат сделки, печалби, всичко. Това нещо работи. И има месеци, в които правим нереални успехи. Да, има седмици, в които пазара е лош, не се получават нещата, но не може, когато ти виждаш, че едно нещо работи месеци наред, хората са доволни, всички са доволни, на теб ти се получава. Не може, когато дойде една единствена лоша сделка или една седмица лоша, ти да започнеш да обвиняваш всичко възможно. Приятелю, трябва да спреш да търгуваш, почини си, прави нещо друго. Трейдинга не е нещо, което трябва да насилваш. Когато то не се получава, спираш. Или пазар е лош, или ти си с лоша преценка за него. Но не може да обвиняваш, когато имаш само един стоп лос, при положение, че предните дни си направил профити. Това означава, че ти не си спазил риска си. И ако предните дни си направил $1000 печалба и днес си рискувал всички тия $1000 за една сделка, това си е изцяло твой проблем. Ние нямаме вина за това нещо. Така че не всеки човек става за трейдър.